телефона, днес ще играем тока-бока. И в днешното ни видео, ето моята карта. Так само да затворя картата. И да започваме да играем. Това са моята карта. Сега ще покажа героите. Не, това не са моите герои. Това е. Това е герой и тези двете. И сега ще покажа цялата къща. Само ще изключа за малко. И сега ще пълним да играем вече. И не знам. Така, хайде, още не съм измислил имена. Мисля да бъде Илана. Този ще бъде Боби. Или Ангел. И да ще бъде Милана. Има един инфлуенсър. Това ще бъде Микела. Не, да бъде Микела. Тя ще бъде Арина. Той ще бъде Лео. И нека да започнем. Хайде, Ангел, да отиваме горе в стаята. Хайде. Чакай само да покажа също стаите, както ви казах. Това е Милана. Стаята. Да кажа Карина. Нищо такова. Да си Милана. Сега се усетих Каляна. Бъде хубаво име Каляна. И те са също стаите на горе на майката и бащата. И тук е басейн, после ще го нареда. И тук, както виждате, кухнята. Чакай, ще направя с ръце. Седна. Ето неговата стая, нейната. Тя малко има грим. Ето го майката. Правя майонезата тук. И тук. И сега ще оправя басейна и идвам. И едно завърнах си, наредих басейна и не да започвам. Няма още дяхи. Сега идва. Майко, милион пъти изключи.